Сега ще ви покажа една много интересна книжка за кърмене. Тя е предназначена според мен за два вида деца. Едните са кърмачетата, които ще се радват да я разгледат. Ще видите защо. Другите са по-големи дечица, на които предстои раждане на братче или сестриче и които искате да запознаете с процеса на кърмене, за да бъдат подготвени, когато виждат как мама кърми тяхното бъдещо братче или сестриче. Книжката е с твърди корици, кръгла, кратичка и страшно забавна. Поне мене много ме разсмя. Не съм виждала до сега такава книга за кърменето. Вижте сега за какво става въпрос. Много е кратка, кръгла. От едната страна обикновено се показва личицето на бебето. Знаете, че бебенцата много обичат да разглеждат и да гледат лица. Какво иска бебенцето? Ето, дали иска плюшеното си мече. То се усмихва, защото се радва на мечето. Дали иска топката? Не иска топката, нещо друго иска бебето. Дали иска дайрето? О, не! Бебето почва да плаче. Ето виждате, децата гледат различни физиономии. О, милото бебе съвсем се разревава вече, защото явно иска... Не, кажете ми, това не е ли оригинално? Ето какво иска бебето. Така и ето нататък какво се случва. Ето бебенце и бебето започва да бозае. И книжката завършва с усмихнато бебенце. Сладки сънища, бебчо. Това е цялата книжка. Много ми харесва, поради това, че е една от малкото книжки, които съм виждала да се занимават с идеята за кърмене. Харесва ми, защото е с лица, които бебетата обичат да гледат. Различни физиономии се показват: тъжно, щастливо, разплакано бебе. Единственото неудобство на книгата, но то пък може да се приеме и като предимство, е, че е кръгло и трудно застава на етажерка. Но от друга страна пък това е и оригиналното. Това е.